В детска градина Евлампия Векилова в Копривщица се проведе обучителна ситуация за правилата на уличното движение. Целта бе чрез забавни игри малчуганите да затвърдят знанията си за правилата за движение, за уличната маркировка, сигналите на светофара и регулировчика и основните пътни знаци, които ни забраняват, задължават и указват как да се придвижваме по уличното платно и тротуара. Ситуацията започна с презентация, продължи в практически дейности и завърши с весели игри. Малчуганите показаха солидни знания за правилата на улицата и значението им за здравето и живота ни, когато ги спазваме.